Приятели, сега ще направим един шорт, част 1. Ако искате част 2, пишете долу в коментарите. Тази е по-малката, тази е по-голямата. Тая се казва Кейти, а тая нека да я сложим Барби. Кейти Барби. За тези неща ще ни трябват ето тези обувки, тъй като тя ще бъде боза. Слагаме ги ето там. О, здравей, здравей. Какво правиш? Нищо, защо си боса? Нямам пари да си купя. Аз ще ти дам едни, където аз не ми стават просто, не ги ползвам. Стой тук. Така този герой излича. Заповядай да ме тя ги дава. Стават ли ти? Да, но искам ето тея. Не може, те са мои и ме стават. Не ми харесват, те са по-хубави твоите, искам ги. Няма да ти станат, искам ги. Не може, това са моите. Иди си купи, ако нямаш. Продай ги тея и ги купи. Не ги искам, ти казах. Тогава ми ги дай. Няма да ги дам. Дай ги. Така ли? И тя ги взела. Тя е долу на земя. Така ти се пада. Така ти се пада. Що правиш така? Аз си дам, ти си недоволна. Почва да сме приятелки. И така нататък. Изчакайте за епизод 2. Абонирайте се на каналата, натиснете камънката. И пишете долу в коментари на ви хареса или нали ви хареса и нали искате втора част и коя каква повече ви хареса. На мен ми харесва повече тази и кое ми повече ви харесва. Ако не ви хареса и двете имена, пишете долу в коментари за имена. Чао, абонирайте се за канала и натиснете камънката. Пак препомням. Следвайте ме в TikTok. Стефи се казвам. И да. Чао!